този брой ще видите. Сливен, люлка на автомобилния спорт. Рали Твърдица 2012. Офроуд Сливен 4x4. Какво ново? Toyota Avensis. Предстоящо. Добре, здравейте, приятели на автомобилния спорт. От днес започваме излъчване на архивни кадри под заглавие Сливен, люлка на автомобилния спорт. В началото искаме творческия колектив да ни извините предварително и молим за извинение, ако пропуснем да споменем имената на някои от сливенските състезатели и съдии. Ние продължаваме да издирваме информация за участниците в тези състезания. Първо искаме да споменем кои са най-главните, които направиха автомобилния спорт в Сливен. Това са заводите, които отделяха много средства да участват сливенските пилоти. А това са от завод Динамо, Декотекс, Васил Коларов, Автотранспорт, СБА и Окръжния народен съвет. Виждаме господин Антонов с господин Чанев, а в момента и най-стария съдия, който даваше старт, Бай Апостол. Всички стари фенове се спомнят за него, как стартираше автомобилите. В момента на нашите екрани виждаме Георги Петров, а сега Иван Дончев с номер 25, Петър Бочков и Николай Колев, тъй наречения Занини от Сливен, от Декотекс. Тук виждаме и Тодор Недялков, Павел Жеков, Славчо Христов, Николай Николов и Радослав Петков с неговия Нисан, който тогава беше. А сега виждаме и Славей Кожухаров, Валери Великов, един от най-великите в България за тези времена. И Нисана на Тери Кейби, който преминава технически преглед. А сега е старта на скоростен етап Язовира, който е един от най-атрактивните в България, но за съжаление в момента е под водата на Язовира. Ето виждаме и Радослав Петков, феновете, които го очакват с нетърпение по трасето. Също преминава перфектно по този етап. Следващият състезател е Славчо Христов. Всички в началото са от националния отбор на България, които участват за Купа Мир и Дружба. Виждаме и Георги Петров с Жигули, който е сред първите в момента. И тук на лице е и сливенски екипаж, който се представя много добре и феновете също му отделят значимото. А тук виждаме и Бончо Дунев с легендарната Шкода 130 RS, който преминава също много добре по макадамовото трасе. След него е автомобил, който е от ЦАК МВР. За съжаление не сме издирали името на този пилот. В следващи предавания ще имаме възможност пропуснатите да ги споменем също. Хубавите преминавания в момента на номер 8 с автомобила ВАЗ 2101. Всичките са с карбуратори Weber около 130 конски сили до 140. Всички бяха подготвени от екипажи и механици. А тук виждаме и Николай Николов, който го приветстват нашите фенове и очакват следващия състезател. А това е Илия Добрев от Сливен с неговата Шкода 130 RS от отбора на Декотекс, който премина перфектно. Тук имаме състезател, който не сме издирали името му, номер 12, които също преминават много добре по трасето. Тук виждаме Алек Мангекян от Варна.
стар състезател, който участваше доскоро по нашите състезания. И след него известния на всички Тихомир Златков, който продължава и до днес да се състезава атрактивно и много добре. Също печели и награди. В момента е с Констанца Томова, а тук виждаме и сливенски екипаж Павел Жеков, който премина перфектно. Номер 16 преминава перфектно по трасето на язовира. За съжаление нямаме информация за тези пилоти все още. Но нашите любители на спорта жадуват за един такъв етап, който да бъде на Макадам с еднакви автомобили, където да се проличават възможностите на пилотите. Тук също е един автомобил от ЦАК МРР. Тъй наречените бронзовки, които идваха готови от Съветския съюз и бяха много конкурентни автомобили. Тук с номер 20 преминава също ВАЗ 2101. Номер 22 преминава по трасето без много атрактивно управление на пилота, но важно, че се придвижва безаварийно. Номер 27. Публиката в очакване на следващия автомобил, може би от Сливен, и е под аплодисментите пилота. И номер 29 минава много атрактивно с лъзгане, което е специфично за макадамовото трасе. И номер 31, автомобила, който премина покрай нас. Сега 32 номер преминава също много добре по трасето. И очакваме сливенските екипажи. От Декотекс виждаме Николай Джумбеков от Котел. А сливенските трасета са специфични, тъй като асфалта е перфектен, има голяма широчина на трасето и завоите позволяват преминаване с по-висока скорост. И с номер 1 Тери Кейби виждаме как преминава скоростен етап българка. Публиката очаква с нетърпение двата силни Нисана. Следващия на Радослав Петков, който е един от най-добрите пилоти на България и е направил най-много за развитието на автомобилния спорт. От провинцията пилот, който да пробие в челото на спорта, наистина е бил на времето героизъм от негова страна и неговите навигатори и механици. Номер 3 Славчо Христов с навигатор Стоян Радев, така известният джипси на всички. Първите 10 автомобила участваха и в националния отбор и в купата Мир и Дружба. Сега виждаме и Георги Петров с Иван Тонев. С перфектни траектории. Които публиката очаква с нетърпение да преминат край тях. И да ги поздравят естествено феновите. Обичаха атрактивното каране, а сега е и Бончо Дунев с Шкодата 130 RS. Също един от много добре подготвените автомобили за тези години. Тук
съжаление нямаме данни кой е пилота с номер 8, но неговото каране също е много добро. И по маниерите на публиката разбираме, че не е сливенски състезател. А тук виждаме Илия Добрев с Шкода 130 RS, който беше подготвил само автомобила си. Перфектно изпълнение. И той го караше на много добро ниво. С номер 13 виждаме Алек Мангикян, който за съжаление тук получава някакъв технически проблем. И ще видим на времето как са участвали пилотите по къс ръкав. И тогава не е имало забрана за сваляне на каската, докато отстраняват проблема. Виждаме средствата за безопасност, екипировка, обувки, боне. Всичко тогава е било много скъпо и не е било използвано от екипажите с по-малко възможности. Но повредата е отстранена, публиката помага доколкото може, отстранява се от трасето и автомобила продължава състезанието. За съжаление има и такива моменти в състезанията, да получиш техническа повреда и да я отстраниш и автомобила номер 16 преминава. По тъй наречените обратни завои. На етап Българка. Номер 17 се движи много добре. Автомобилът е подготвен перфектно. Виждаме автомобил VFTS, които идваха готови от Съветския съюз. И бронзовките на ЦАК МВР. А този автомобил се управлява от Христо Веселинов с навигатор Пламен Веселинов от ЦАК МВР. За тях получихме данни от завършилото състезание тази седмица. Виждаме и един сливенски екипаж, който също се движи перфектно в този завой и доставя удоволствие с плъзгане на публиката. Атрактивното каране публиката го оценя много в сливенския Балкан и имаме претенции сливенската публика да бъде една от най-компетентните. А ето виждаме и Иван Дончев с номер 25, който преминава също перфектно. Това е един състезател, който е постигнал много в автомобилния спорт и в момента продължава да дава за спорта от себе си през свободното си време. Номер 27. Виждаме по трасето и той преминава много бързо, без излишни хлъзгания. С номер 29 едно перфектно подготвено Жигули. Също е конкурентно на останалите автомобили. По трасетата на Сливенския Балкан. Пилотите изпитват удоволствие да карат на нашите трасета. Виждаме с номер 36. Също автомобил ВАЗ-2101, тъй наречените бронзовки. Много специфичен, силен автомобил.
И сега виждаме номер 36, Славейко Кожухаров, който е останал само с един фар, но продължава движението си, след като е настигнал в предните етапи друг състезател и поради тази причина е счупил фаровите си. Едно силно каране на Славейко Кожухаров радва публиката. И след него номер 33. Виждате каква е разликата в управлението на автомобила по тези завои. Тогава не е имало ограничение за затваряне на прозорците. Виждаме повечето пилоти карат с отворен прозорец, докато в момента има технически изисквания да бъдат затворени прозорците при пилотиране. С номер 37 виждаме едно супер атрактивно преминаване, но за съжаление не винаги е най-бързото в края на етапа, когато се проверят времената пилотите. Номер 38 се придвижва много бързо. Ето виждаме без излишно плъзгане на автомобила. Автомобила се движи също много бързо. С номер 66 е сливенският екипаж Петко Василев с доктор Николай Мънков. За съжаление Петко не е между нас вече, но си спомняме с него с най-хубави чувства. Неговия син в момента продължава неговата кариера. Георги Василев участва за отбора на Булсим. А тук виждаме номер 68, който е получил някаква повреда и придържа челното стъкло с ръка навигатора. А тук вече се завръща автомобила на Тери Кейби и Радослав Петков. Към награждаването преминават церемониите. Виждаме Иван Атанасов, който ще награди пилотите. До него и съдията от София Бай Апостол, който на времето беше един от най-старите съдии. Иван Атанасов поздравява Георги Петров. Също и неговия навигатор Иван Тонев. И така шампанското на победителите. Продължава емоцията от състезанието. Славчо Христов е достигнал успешно до финала и приема поздравленията от господин Иван Атанасов. И Стоян Радев също, известният на всички джипси, продължава да дава много за автомобилния спорт като съдия. И в очакване на следващите състезатели да отпият глътка шампанско. Виждаме Петко Василев и феновете край него. Най-голямата купа, която сме виждали до момента от завод Васил Коларов, може би, ще получи Радослав Петков и Николай Мончев. Тук виждаме и господин Коджаманов, който беше тогава шеф на СБА, господин Стефан Хаджилуков. Връщаме се много години назад с много приятни чувства. И пак повтарям, ако пропуснем някой в следващите предавания, ще съобщим за тях. Ето и Георги Петров
с Иван Тонев ще получи своята купа. На времето наградите също бяха съпроводени и от парични средства. Ето едно джентълменско поздравяване между Георги Петров, Иван Тонев и Славчо Христов. А тук виждаме господин Чешмеджиев награждава екипажа Петко Василев и Николай Мънков. А сега Георги Петров получава наградите с Иван Тонев. Автомобилите след състезанието преминават в закрит парк, тъй като трябва да бъде извършено класиране и след това, като преминат 30 минути, окончателно се освобождават от закрития парк след генералното класиране. Маршрутът на Рали Твърдица 2012 година беше с обща дистанция 190 км и включваше 9 специални етапа с дължина 99 км и 660 метра. Участие в надпреварата взеха 21 екипажа, 9 от които сливенски успяха да завършат едва 12 екипажа. Голямата атракция за феновете безспорно беше Детелината 2. Стартът на етапа започна в 21.40 часа в събота, а край трасето се бяха събрали над 4000 фенове. Победители в тази годишното 8-мо издание на ралито станаха Петър Гьошев и Димитър Спасов с Peugeot 207 S2000. Второ място заеха Крум Дончев и Петър Иванов също с Peugeot 207 S2000. На третото място се класираха Пламен Стайков и Слав Ландов с Mitsubishi Lancer. Сливенският екипаж Георги Василев и Стефан Добрев също с Mitsubishi Lancer заеха четвъртата позиция. Отборът на Булсим Сливен завоюва отборната победа. Победители в клас 9 са Стоян Мечков и Недялко Сивов от отбора на Скорпион Сливен с автомобил Citroen Saxo. Областна дирекция на полицията Сливен ви следи отблизо. Внимавайте, защото в Сливен ви познават добре. Така, продължаваме напред. Разляха каквото можаха. Двудневната надпревара Сливен 4x4 се проведе в местността Рамануша край Сливен. Тя бе организирана от Off-Road клуб Сливен и бе под патронажа на кмета на общината Колю Милев. Състезанието се проведе в формат триал. Трасето бе изготвено от местния Off-Road клуб. То бе изключително подготвено с едно сериозно и няколко по-леки препятствия. На старт застанаха 19 екипажа в два класа – хоби и експерт. Състезанието протече изключително приятно, въпреки горещото време. С позитивно впечатление останаха многобройната публика, състезателите и организаторите. В клас хоби на трето място се класира екипажа Красимир Митрушев и Костадин Митов с автомобил Suzuki Vitara с време от 2 дни 15 минути и 30 секунди. Второ място заеха Георги Георгиев и Мирослав Христов с джип Wrangler с време 15 минути и 18 секунди. Победители с изключително впечатляващата си езда станаха Васил Калпачки и Иван Калпачки с сребристо-синьото Suzuki Jimny. Вижте! В класа на батковците експерт до финала достигнаха само 4 автомобила. Трети са Пламен Пеев и Петър Динков с Defender с време от двата състезателни дни 52 минути и 44 секунди. Втори се класираха Чавдар Владимиров и Мехмет Мехмедов с Daihatsu с време 36 минути и 37 секунди. Най-високо на почетната стълбичка се качиха Матей Георгиев и Георги Георгиев с джип Wrangler с общо време от двата дни 18 минути и 58 секунди. Може би забелязахте, че автомобилите от клас експерт са с по-лошо време. Да, така е, защото те преминаха през по-труден терен. Организаторите се бяха погрижили за всички участници да има подаръци, а за победителите купи, грамоти, парични и предметни награди и естествено шампанско. Превъзходно качество и стънчени завършващи елементи, първокласни материали. Интериорът е проектиран да увеличи удоволствието, което ще изпитате от шофирането на Avensis.
Остават само 3 дни до старта на рали Стари столици в Шумен. Нашият екип посети сервизите, в които се подготвят някои от сливенските екипажи. Ето какво споделиха пилотите. Ами, подготвяме се в момента за рали Стари столици. Мисля, че сме почти готови. Ами, само предстои ни лека ревизия на скоростната кутия. Има неща, които искаме да погледнем там по нея, да сме сигурни, да направим някои подобрения и сме готови. И чакаме с търпение да дойде самото състезание. Надявам се да имаме по-успешен финал от предните 3 състезания, които минаха. В смисъл, твърдица, добре се получи състезанието, на предните 2 на Рали Средна гора и на България имахме несполучие с колата, леки дефекти, които дари. И загубяме малко точки за класирането, за генералното класиране за годината, но стараем и се мъчим на тези следващи състезания, които предстоят Стари столици, Сливен и евентуално Хеброс, да наваксаме за точките, които загубяме. И за самото състезание очакваме една мъжка борба с колегите в нашия клас и ще се борим за първото място. Ами за нас тази година шампионата, лично в мой личен план, до сега сме участвали само на рали Твърдица. Завършихме първи в нашия клас. Като цяло трудно се справим в момента с положението. Поради липсата на финанси, но това е общо взета болка на всички пилоти в България, така че нищо повече не мога да кажа по въпроса за сега. Самото рали в Шумен е много специфично с... Там отсечки са много къси. Там трябва да... Най-малката грешка води до големи загуби на време, така че повечето пилоти там дават газ от самото начало. Изключително бързо, изключително интересно състезание. И трябва много да се внимава. Изисква се изключително голяма концентрация. За нас, колкото по-напред се класираме, толкова по-добре. Ако успеем да бъдем първи, ще бъде много добре. За в момента се подготвяме за рали Шумен. Поръчахме нова скоростна кутия. Вторник, сряда най-късно ще тестваме и ще тръгнем директно за състезанието. Ами от състезанието очаквам да мога да свикна колкото се може по-бързо с новата кутия, защото няма да имам възможност да направя необходимите тестове. И ще се опитаме да влезем между четвърто и трето място. За състезанието в Шумен, по принцип, ако съм честен, не сме се подготвили още. Отивам с нагласата да си взема моя определен брой точки, независимо дали ще са за първо или второ място или за трето. Просто отиваме да караме по-нормално, не на 100% и вече на рали Сливен да мога да си взема пълния актив от точки, за да приключа и да превърша на цял шампионат. Там ще го карам нормално рали Шумен, защото няма смисъл да се натягаме да правя грешки, просто ще приложа една тактика и вече на нашето сливенското да си взема 100% точки. По принцип състоян бях миналата година, тая година почна с друг навигатор, сега ще съм при него. Сработени сме, можем да работим двамата, както каза той, най-важното е финала, най-важното. И да се вземат точки. На Сливен ще е атаката. Просто нямаме право на грешка абсолютно. Трябва просто да финишираме. Това е. Ще караме се на ново. Това е точно. Да очакват от нас феновите рали Сливен.